Здравейте, аз съм Румен Кръстев и правя кратки видеа на тема как да имаме нов живот, като изгледаме и научим кратки уроци в продължение на 28 дни. И така, днес сме на видео номер 19. Темата е какви са моите нематериални неща или какви са вашите нематериални неща. Тези, които по някакъв начин съществуват, но не могат да бъдат преброени, но и имат значение за вас. Важно е да ги знаем, защото те по някакъв начин се отразяват върху нас, върху начинът, по който живеем. И когато си отговаряме за тези въпроси, примерно мнението на хората за една фирма е такова нематериално нещо, което е важно за нея. Или мнението на хората за един човек може да е важно за него, нарича се репутация, реноме. Но нека да погледнем на тази тема малко по-отвътре, малко по-лично, малко по-директно. И така, може да става дума за това как изглеждате, доколко сте удовлетворени от своето тяло, какви качества имате, какви лични качества, какви професионални качества имате, какви знания имате, какви взаимоотношения с други хора имате, какви вярвания имате или какви страхове имате. И така, задачата, която имате за днес, свързана с всеки урок, е да направите едно кратко видео, в което може да бъде на телефон или на лаптопа или на компютъра с камерата, няма значение. Не се подготвите за него много, просто пуснете на запис и си отговорете за себе си на тези въпроси. Кои са онези нематериални неща, които са важни за мен? Пример. Аз съм Румен Кръстев. Интересувам се от машини, интересувам се и от хора, от това как хората живеят, как действат, как мислят, какво правят, за да бъдат успешни в живота, за да се чувстват щастливи в живота си. И също така имам желание да споделям информация на тази тема с други хора. Общо взето, това е, което в момента ми се сещам да кажа за себе си. Вие направете подобно видео за себе си и ако един запис не изглежда добре, направете втори или трети дубъл, но не се задълбочавайте много, просто казвайте това, което естествено ви идва отвътре, както се казва. Все пак става дума за вашите лични качества и за самите вас. Важното е да опознаете себе си и тези нематериални неща, които са пряко свързани с вас и които имат значение за вашия живот, за това как той се случва и как би могъл да се случва може би малко по-добре от тук нататък.